Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Стефан 101. Сега ще снимам в един сервер наречен Lowcraft. Ще имате в описанието. Нали, без скин съм, защото тук Стефан 101 е взето. И аз сега съм с най-тъпото име Дебелия Шишков, без никакъв правопис. Добре, сега ще играем куик с двама мои приятели. Да, там съм. Quake. Айде. Ми дава да мърдам, това е кофти. Виж, що не ми дава да мърдам? Вау. Това кой беше? Соникс. Ще пазя, Соникс. Соникс. Не. Мен също не е. Ние таблет за класация. Да. О, много гадно като ми лаги, не мога да играя Quake. И тая арена не е хуба. Да. Епик кил. Човек, аз не мога да стрелям, бе. Ваня Quake вече е. Кой, Зоки ли? Зорък 9 съм аз. Положиш 2 заедно. Ей, брахма бе, аз си настройвам нещо, то... Няма значение, аз ще са трета. Оле. Уа, чаза. Аре бей! Какво стакат ми лаги бе? Много гадно. Сега ще загубя целия Quake. Уа! Това си ви! Оле. Какво? Много си тъпо е! Ма няма всеки за себе. Добре, всеки за себе си, ще меря всичко. Аз ни чета никнеймо вече. Не съм хак. Тук няма как да е. Пак и то тук някой хак да ти помогне. Да, Аз се чудя за... помоги. Аз се чудя за какво ми хак на тази лесна игра. Наистина е лесничка. Аз съм супер... Виждаме един със златна мотика. То е много гаден. То някакво... Най-малкият проблем, не знам. Да, бе, тя е златна. Аз пак го килнах. И след това и някой друг ме килна. Аз килнах един от дъна мотика. То съм я. Как умирам бе? Как умирам винаги бе? Какъв съм аз бе? Какъв е този? То са златната мотика. Той Който че са? боли ма едното око сигурно е от комп. Оня са златната мотика. Мисля ли? Аз Да. съм 147. На този клип ще му слагам Арена Апекс. Аз съм на Apex. Тук поне показва килове. Какво съм се гличнал? Може ли някой да ме килне? Аз Мерси. съм на Apex Arena. Как ми прескочи патрона, бе? Думата ми арена е Apex. Да не мисля, До на някой микрофона ви като спокойно, бе. До на Динислав. Как умирам, бе? Вили ма килвати, бе. Какво става? Няма да играя тук. Ще играя за да мога да си спечеля някой фен. Аз никога не съм някой фен. Лачаза! Уй! Бабка! Тук играе на Game Mode 1. Що? Соникс, няма да... да, но като някакъв кола. Shit. Apex. Как умирам винаги? Защо таблицата се загуби? Мрети, бе! Съм един дет се е бъгнал на земята. Аз един диамантен.
О, как го килнах във въздуха. Чакай, ето това съм аз, Калояня, няма килвай. Това съм аз. Как директор? Видял си. Кога го видях? В кой сервер? Специално за пачата. Снимамо е. 500 минута. Как успях? И на това ще му сложа екстремна графика, хора. Как скочи преди да стрелям, Ари. Аз паднах. Бях. Аз просто съм извън класацията. Соник, това съм аз. Аз ли бях? От нас играе всеки за себе си. Някой би. Някак спечели. Някакъв петил. Зорка. Имам 164 кента. Аз имам пък 207. Айде на арената, която се казва Парах. Парах. Так някакво циганство. Да. Аз съм там. Единия от приятелите ми са твой. Аз съм в арената с Парах. Ви къде си? Ти къде си, човек? Аз съм само така. На една пясъчна арена. На Фарах съм. То и аз съм. Да, тя е пясъчна и дървена. Да, много е тъпа. Тъпа. Тъпа, ама хубаво е. Тук целта е да се качиш тайни нагоре. Един го килна. Как не мога да го оцеля, като ми лаги, бе? Да не бях почвала да снимам. Втори клип за деня. И въобще качваш ли го тия клипове? Да, един само съм качил, който с нощи. Има килна. Аз имам 4 кила. Кил 5. Аз имам 3. Аз съм... Той човек няма кой да килна. Аз съм на трето място в класацията. Добре, браво. Което значи, че съм супер я. Много си зле. Аз съм печелил това, бе. Как, бе? Много трудно са го направили като ти лаги. И ми лекичко ми лаги, да? Ама все пак. Има килна. Двамата ги килнам. Човек трайпъл. Не, това Той видях не един е с за скин на мен. някакъв ром. Някакъв дядо с брада. Знам Аз какво. го килнах сега. Кил. Аше. О, не! Как ми мина? Искаш ли на този клип да му сложа същата графика? Да. Добре. Много добре съм виждал. Ма той има настройките си го направиш на HD, ако искаш още И по-добра. аз трябва да почна да снимам клипове, но не е много добре, ще ми се получава. Ми давай, човек, знаеш какъв си. Голям си пич, човек. Много ти да виждам. Както имам хубав канал с още 3 гледания. Много ти да виждам. Аше, чик. О, диамантена мутика. Добър кил. Добре, как се загуби класацията изведнъж, бе? Аз ли? Загуби се класацията изведнъж, човек. Абе ти що ма килна? Това ли бях аз? Не знам, човек, аз не чета никакви никнейми. Що? Тук някакво да правя. Ей, Соник, снима, това съм аз, бе. Някой би. Аз не мога да разбера, що
то все едно